Здравейте! Аз съм Вероника и обичам да пътувам. Прекалено много. Но доста често се набирам в ситуация, в която не знам езика на държавата, в която съм. И просто чувствам едно неудобство. И си мисля, добре, имам толкова много време. Прекарвам толкова много време на телефона си. Ако бях инвестирал това време в ученето на един език, в момента щях да имам доста по-различно изживяване и щях да мога да говоря с доста повече хора, да разбера доста повече неща за държавата и за начина им на живот и всички тези неща, отколкото мога, говорейки английски. Нали? Защото, както знаем, въпреки че английски е най-разпространения втори език, доста хора не говорят на английски. И други език, който знам, е немски, защото уча в Австрия на немски. И немския, освен за учене и за работа, не ми помага за абсолютно нищо. Така че осъзнавам просто как езиците, които знам, дали освен английски, български и немски, не могат да ми помогнат много за пътуване. И всеки път, когато дори седя до някой човек в самолета, който говори испански или италиански или какъвто и да е друг език, просто се замислям, добре, защо не знам езика му? Нали? Защо не говоря езика му? Като имам толкова много време, имам толкова много ресурси и пак не правя абсолютно нищо с времето си. Така че правя този клип най-много за себе си, за да има нещо, което да ме държи отговорна. И както са разбрали от заглавието, почвам да уча испански. Причината, поради която почвам с испанския, е, че преди една година направих своя еразъм, което е семестър в чужбина от университета в Аржентина. И тогава си казах, добре, нали, аз като отида в Аржентина ще науча испански за нула време. Това случи ли се? Не се. Бях в един балон от чужденци и си говорих само с тях на английски язик. Не се запознавах с аржентинци, нали, доста малко, в сравнение с всички чужденци, с които се запознах. И просто бях в този балон в една друга държава, но всъщност била ли съм някога в тази държава, като не съм говорила езика и като не съм влязла в културата по начина, по който аз исках. Затова сега имам възможността пак да отида на екскурзия този път в Аржентина, след точно 4 месеца да посетя едни от най-добрите ми приятели и искам да говоря испански. Искам да се разбирам с хората, да си говоря с таксиметровите шофьори за икономическата ситуация в Аржентина и всички тези неща. Защото хората в Южна Америка са доста комуникативни. Те просто умират да си говорят с някой и като бях там, просто имах едно такова ужасно чувство, добре, защо не знам испански? Защо толкова много врати отваря един език, който и да било той, че просто, нали, седя такава затворена и съм като имам ресурсите, имам времето, защо по дяволите не съм научила този език и продължавам да не го уча. Но сега почвам. И макар че да не почвам от нулата, все пак абсолютно никога не съм сядала да уча испански и всички думи и изрази, които знам, са просто неща, които съм чувала или съм си говорила с приятели и така нататък, но те са крайно недостатъчни, за да мога да проведа един нормален разговор на испански. И се е стигнала до ситуацията, в която аз, дори да чета някоя книга на испански, аз разбирам над 50%. Гледам филми на испански, YouTube видеа и така нататък. Хора, аз го разбирам. Не мога да го говоря. Това ми е най-големият проблем. Имам чувство, че това се случва при доста хора, които просто в училище научаваме някакъв език и почваме да го разбираме в главата ни, но не можем да го говорим. И това да разбираш, но да не говориш, не те води до абсолютно никъде. Да, ти си го разбирай, но когато не можеш да комуникираш това, което искаш да кажеш, келфай да. Няма абсолютно никакъв смисъл. И заради това целта ми за следващите 4 месеца ще е да се науча да говоря, не просто да разбирам. И мисля, че това е нещо, което доста се пропуска в нашата образователна система, като стане дума за чужди езици, че това, което учим в училище е най-вече граматика, да пишем есета и говоренето някакси е на заден план. И дори да се опитваме да говорим, ние говорим помежду си. И когато двама българи си говорят на испански, те няма да научат испански, защото всички сме горе-долу на едно ниво. И затова смятам, че е много важно да се опитваме да говорим с хора, чието майчин език, езика, който искаме да научим, защото те могат да ни дадат насоки. Те са тези, които ние искаме да копираме. Искаме да копираме техния говор и начина, по който се изразяват, за да научим езика. Точно за това мисля, че много от нас са научили английски просто е така от YouTube, от Netflix или така нататък. Колко са хората, които просто научават английски е така, изведнъж. И това е, че да кажем, аз ако сравнявам как съм научила немски, английски и в момента колко добре ги говорят тези езици,
В момента на немски мога да правя всички неща от университета, мога да си минавам изпитите, чета есета, чета научни статии, всички тези неща, това го мога на английски. Обаче стане ли дума да изляза с приятелите ми австрийци и да си говорим за някоя клюка или нещо е такова, говоря ви най-бейсик разговора, който съществува. Аз в началото поне, в момента не толкова, но пак се затруднявам. Просто ми беше най-трудното нещо на света. Нямах абсолютно никакъв проблем да седя в лекция, да разбирам какво ми говори професора. Нали, не винаги с австрийския диалект, но знаете какво искам да кажа. Но в момента, в който аз трябваше да си говоря с австрийците за това как ми е минал деня или нещо подобно, не можех. Просто не намирах думите, не знаех думите. И това е най-мълното нещо, което човек може да направи, според мен, като учи език, да разбира всички тези сложни неща, но да не може да проведе един нормален разговор. И това ми беше също точно обратното с английския. Преди да почна да чета толкова много неща на английски, аз реално можех само да комуникирам на този език. Можех просто да си говоря, да си обяснявам как ми е минал деня и всички тези неща без проблем. Но когато трябваше да прочета някоя научна статия, просто ми беше трудно. Но разбира се, това беше само в началото и сега и двата езика мога да кажа, че ги говоря на доста високо ниво. Но с немския със сигурност пак се затруднявам, когато ви казвам, като говоря за тези неща. И не искам това да се случва с испанския, защото, както ви казах, причината да го уча е просто да имам повече добавена стойност, когато пътувам. Нямам намерение да чета някакви сложни неща на испански. Всъщност, надявам се това да се случи във времето, но за следващите 4 месеца това не е в моя план. И абсолютно всичко може да бъде преведено. Тези неща могат да се преведат. Но е много трудно да отидете в някоя държава, да искате да си говорите с хората и да трябва да държите един телефон и така да се разбирате. Разбира се, има такива начини, но сигурно това не е нещо, което искате да направите. Начинът ми на учене ще е малко по-различен от това, което се учи в училище и няма да седя и да пиша една и съща дума 10 пъти на ден. Разбира се, ще уча доста лексика и ще ви покажа как смятам да го направя. И съответно след 4 месеца ще видим дали се е получило нещо. Но искам да си докажа и на себе си, че за да науча един език не ми трябва хиляди уроци, не ми трябват сертификати, не трябва да се дават сумати пари. И също така не изисква много време, защото аз уча в Австрия, имам изпити на немски, отделно в момента работя в България на пълен работен ден от 9 до 5 и работата ми е на английски, така че доста смесвам езиците. И се опитвам да ходя на фитнес всеки ден, опитвам се да прекарам време с приятели и с семейството ми. Така че програмата ми е пълна. И също ще се опитам да си докажа, че не мога да имам някакво оправдание, че нямам време да уча. Защото имам толкова много време. Работата ми отнема 8 часа, спия 8 часа, другите 8 часа къде отиват? Нали, 1 час в фитнеса и това е. Какво прави изобщо с времето си? Така че ще се опитам да си докажа на себе си и на вас, че всъщност дори да работим и да учим и всичките неща, които правим, винаги имаме време. И колкото пъти и аз да се замислям, да се прибирам от работа и си казвам, добре, сега тук що ми мина деня, защо изобщо го правя това, всъщност не осъзнавам колко много време имам и по колко ценен начин мога да използвам това време, ако просто го нямаше това нещо тук. Хубавото нещо е, че колкото вреден един смартфон може да бъде и толкова полезен. И това, което съм открила е, че колкото и да са гадни приложенията като Instagram, TikTok, колкото и време да ни взимат, алгоритъма се променя за секунди. Когато алгоритъма види, че на вас ви харесва нещо, ви пробутва поне 10 еднакви видеа и това е причината, за която ние седим и скролваме 1 час, без да знаем, че е минал 1 час. Нещо, което аз се опитах да направя в Instagram и в TikTok, в момента съм ги изтрила, не знам колко време ще отнеме преди да ги изтегли пак, но въпросът е, че се опитах да търся видеа на испански. Това може да го направите с какъвто и да език искате да учите. И в момента целият ми For You page навсякъде е просто видеа на испански. И първото нещо, което се получава е, аз като не го разбирам това, просто затварям приложението и не го гледам, защото не го разбирам. И не получавам абсолютно никакъв допамин от нещо, което не разбирам. И второто нещо, което ако се опитам да го разбера, то ми минава някаква мисловна дейност. И се опитвам да разбера, добре, това изречение, защо е структурирано така, защо глагол е тук и какво означава това. И го проверявам. И просто седя в TikTok и минавам на Google Translate, после пак в TikTok и така нататък, което не е най-полезното нещо със сигурност, но може да ви помогне и ако реално си записвате тези неща и си записвате думите, които не разбирате и начина по който са направени изречените и така нататък. Има
Това е ново ведение в езика. Също нещо, че в TikTok и в Instagram, разбира се, че начинът на говорене е друг. Това не е като да ви карат да прочетете някакъв супер сложен текст и така нататък, а това е реално как хората си пишат и си говорят. И всъщност това е доста нужно да разберете начина, по който тази неофициална комуникация протича на езика, който искате да научите, защото това ще ви се наложи да го правите. Че ако успеете да превърнете това време от загубено в полезно, реално е най-хубавото нещо, което може да направите. И хубавото е, че алгоритъма е толкова превидлив и толкова лесно просто се манипулира, защото в момента, в който напишете някоя дума на испански в търсачката и харесате абсолютно всяко видео, което видите на испански, коментирате и го запазите, в следващия момент, в който си отворите телефона, всичко ще е на испански. И вие имате две опции. Или да си затворите телефона, защото не разбирате и това не ви дава абсолютно никакъв допамин, или да се пробвате да разберете и да имате една тетрадка до вас и да си записвате непознатите думи или да се чуете добре това изречение, защо е направено по този начин, защо глагола е тук, а не е тук. И съответно да почнете да учите и граматика по този начин. Също така хубавото е, че има доста хора, които са преподаватели по испански и правят видео от сорта, нали, daily vlog на испански, как правят нещо, нали, каквото и да е. И колкото повече слушате, толкова по-добре. И да, това е един вид пасивно учене, но е по-добре, отколкото да скролвате в TikTok. Нещо, което аз правя, са подкасти и YouTube. Препоръчвам този подкаст Oye Hablamos. Има такъв за начинаещи, има и за напреднали. Всеки ден в колата си го слушам, като отивам на работа. Вместо да слушам музика, просто слушам подкаст. И това пак просто някакси ви набива езика в главата. И по едно време, искате не искате, просто почвате да го разбирате. Не знам как се случва цялото това нещо в мозъка, не знам химията, която става, но колкото повече слушаш, толкова повече разбираш. Другото нещо, което е доста по-полезно от това да скролвате в TikTok и в Instagram, е YouTube. Може да намерите всичко, което поискате в YouTube. И това, което аз се опитвам да направя, е да съчетавам нещо, което ми харесва, с това да уча нов език. Да кажем, аз обожавам travel влогове, обожавам хора, които пътуват до нестандартни дестинации и съответно търся тези хора на езика, който искам да науча. Съответно сега е в испански, намерила съм няколко влогъра, които обичам да гледам и си пускам английски или испански субтитри. Зависи колко разбирам или не разбирам. Ако наистина нещо не разбирам на испански, си го пускам с английски субтитри и се опитвам да слушам испанския. Но това, което много ми е помогнало, е да слушам испански и да чета испанските субтитри. И пак ви казвам, не знам как става, просто със слушане някакси езика ви влиза в главата. Не мога да го обясня. Така че със сигурност в началото си слагайте субтитри на език, който разбирате, но във времето се опитайте да махнете, нали, изцяло субтитрите или да ги замените с същия език като говоро. По този начин се опитвам да заменя английския или българския с испанския. И когато се интересувам от някаква тема, искам да разбера какво се случва, да кажем, ще ходя в Перу и ме интересува кой е най-хубавия квартал в Лима или нещо подобно. Това, което ще се опитам да направя, е просто в търсачката, вместо да го пиша на английски или на български, да го напиша на испански. И по този начин да се науча как да формулирам едно изречение. Разбира се, абсолютно всичко в началото ще е с Google Translate, няма друг начин. Но като го направя достатъчно много пъти, равно мозъка ми запомня информацията и после на 100-ния път няма да се налага да го превеждам с Google Translate, а ще мога сама да си го напиша. Като това ще работи само ако вкарам някаква мисъл в това, което правя, защото ако просто копипействам, нищо няма да стане. И за това нещо, което много се опитвам, е когато прочита някое изречение на испански, така уча и граматика, да се запитам добре сега защо е тази форма на глагола, а не е другата, нали? Защото това е по-различно от това, което видях преди малко. И това, което правя е или питам Google или ChatGPT. Изкуственият интелект е наистина нещо, което може да ви помогне супер много при ученето на нов език. Защото това, което правя аз е просто питам ChatGPT, нали, защо в това изречение сме използвали този глагол и какво значи, нали, каква е граматиката за цялото това нещо. Съответно той ми казва, това е минало някакво си минало време. И аз съответно след това проверявам това минало време, карам го да ми даде някакъв пример и това всичкото си го записвам в една тетрадка или на таблета или каквото и да е било друго. И просто го запомням по този начин и като го видя пак това изречение и този глагол използвам по същия начин, вече знам, добре, това означава, че действието се е случило преди миналото действие или така нататък. Така че това е плана ми. Смятам да уча нова лексика и граматика чрез статии в интернет или YouTube клипчета, просто защото това е начинът, по който аз използвам интернет. Ако вие предпочитате да четете книги или списания, може да направите абсолютно също нещо. Просто намирате някоя по-лесна книга на испански в Z-Lib, ако искате безплатно.
или някое списание, или някоя статия или така нататък. И просто почвате да четете и дори да не разбирате и да трябва да си превеждате всичко в началото. Според мен това е доста по-ефективен начин, отколкото както ни учат в училище, защото ни дават просто едни списъци с думи, които как се очаква от нас да ги запомним, защото аз не мога да запомня някоя дума без да имам контекст. Не мога просто да запомня думата, това означава това и това е. Като една дума може да означава много неща и доста зависи от контекста, особено в испански език. И не обичам просто да пиша на лист 10 пъти една и съща дума и така да я запомням. Това не работи за мен. И е много по-приятно, когато мога да видя един текст или човек както ми говори и просто да каже, добре, тук използва този глагол за това, обаче в следващото изречение той го използва в друг контекст. И съответно аз по този начин го разбирам, защото съм чула как се използва това нещо или съм видяла, прочела съм и така нататък. И съответно после като си го припомня и трябва да кажа аз тази дума, имам вече тази връзка в мозъка, когато се сетя, добре, той го каза по този начин, значи аз мога да го използвам в този контекст. Разбира се, това е доста по-лесно да се каже, отколкото да се направи, защото човек, който започва от нулата и му се даде един текст на испански, като добре, аз какво трябва да направя с този текст, нали? Това бих посъветвала всички хора, които почват наистина от началото. Почнете първо със слушане. Това на мен много ми е помогнало и аз стигнах до моето ниво А1.1 или нещо подобно. Бих казала, че съм на ниво А2. Може би е прекалено много. Няма значение. Но това, което на мен ми е помогнало просто да имам някакво разбиране от езика е да слушам. Просто да слушам. Почнете да слушате регетон или някаква испанска музика, ако испански езика, който искате да научите. Клипчета, подкасти, абсолютно всичко. Без да го разбирате, просто направете това усилие да е в главата ви постоянно. И когато човек наистина почне да слуша, почне да се замисля. Не ви говоря за пасивно слушане, говоря ви наистина да се опитате да чуете думите, които ви се казват и да се замислите, добре, на български това означава това. Нали, някои доста думи имат еднакъв корен с английския, така че ако знаете английски, това доста ще ви помогне за испанския. Но просто опитайте да слушате активно и така след една седмица вече ще се навлязли по някакъв начин в езика. Дори да си превеждате някакви неща, да гледате неща в TikTok, нали, влогове на испански и така нататък. И съответно, когато навлезете, имате това въведение в езика, тогава според мен е много по-лесно да почнете да четете и да слушате някои по-сложни неща. Това, което правя след като съм си събрала всички думи от една статия или от едно клипче и вече имам контекста за тези думи и съм си ги превела, най-лесният начин, поне за мен, това ще е различно за всеки друг човек, уча ги, има едно приложение, което се казва Quizlet, просто го използвам от вече 10 години и наистина за мен това е най-лесното нещо. За всеки човек ще е различен метод, някои хора обичат да пишат, аз мразя да пиша. И ги запомням като си играя на флашкарт, съответно ми се дава думата на испански и аз я превеждам на български. Има различни игри и абсолютно всичко в това приложение. За жалост го направиха платено. Разбира се, има доста добри безплатни функции. И това, което ми харесва е, че има съответно списъци вече готови, да кажем, неща в кухнята на испански, нещо е такова. Има вече такива списъци, които хората правят и вие дори не трябва да въвеждате думите, по този начин може да ги научите. Също така безплатна версия на това е приложението Anki, което аз никога не се научих как да използвам, защото просто ми е много трудно. Но с него пак може да кажете, когато ви се даде някоя дума на испански и искате да преведете на български, и ви се обръща картата и съответно може да посочите дали това е било лесно, дали това е било трудно, дали е било средно и съответно приложението само избира колко пъти да повтори тази дума, докато нереално не я научите. Идеята ми е, че все някак ще трябва да седнете и да учите един списък от думи, но за мен това е, което най-много ми е помогнало, просто да знам в какъв контекст се използват тези думи и първо да съм ги видяла използвани на езика в някоя статия или в клипче, да знам, добре, това наистина се ползва, хората наистина говорят така, използват тези изрази, а не просто насляпо да уча някакви неща. Така че да, пак има едно такова неприятно, поне за мен, учене на думи, но може да си го направите забавно и може вие да си изберете каква тема искате, не като в училище просто ви дадат тази тема и добре, айде учете. Аз не искам да говоря за уредите банята на испански, искам да говоря как да готвя нещо. Не знам и аз. Но това е хубавото, че вие просто може да си изберете в какъв контекст искате да научите тези думи и какво ще ви трябва, какви са темите, на които искате да говорите и какво ви интересува и така нататък. Съответно да сте най-подготвени за ситуациите, в които ще попаднете, а не просто да си говорим за съдомялната и чорапите.
Последното нещо, което е най-важното, е говоренето. Поставила съм си за цел за следващите 4 месеца да говоря испански всеки ден, което не е толкова трудно, защото мога да си говоря сама. Другото нещо, един от най-добрите ми приятели е от Аржентина и с него си говоря и без това много често, така че вместо си говорим английски, вече си говорим на испански, пишем си на испански и съответно всяко нещо, което той ми напише на испански, аз просто го запазвам. Не всяко нещо, но нещо, което не разбирам, аз го запазвам и после го проверявам дали в ChatGPT или просто в интернет, какъв е контекста на това изречение, защо глагол е използван в тази форма, какво значи това, тази дума, нали, как се използва. И си ги пиша тези неща в този списък думи, който имам и после си ги научавам. Освен чатенето се опитвам да провеждам видеоразговори с него колкото се може по-често, което е малко трудно предвид разликата във времето, но съм му казала да ми говори само на испански и аз се опитвам да не говоря изобщо на английски. След малко ще му звъна и ще видите равно колко неловко протича един разговор, но аз се опитвам. И съответно, ако нямате човек, с който да си говорите, това е напълно нормално. За радост има такива приложения, в които може да потърсите някой човек с майчин език, немски, испански или какъвто и да е, и да почнете да си чатите с него. Просто може да се регистрирате, пишете какъв език искате да научите и какви езици знаете и може да почнете да си чатите с хората, да си говорите с тях дори на видеоразговори. Разбира се, това е интернет, това са хора, които не познавате. Така че моля ви, внимавайте с тези неща. Но това е един вариант, в който може просто да си говорите с хора. Има доста групи във Facebook, които са специално за хора, които учат даден език, дори в Reddit и така нататък. Така че хора, използвайте интернета, разбира се, по внимателен начин. И телефона не е само за TikTok и Instagram. Това си го казвам най-вече на себе си. Има толкова много неща, които могат да се научат. И да, ще видим. Чакам Валентин да ми звънне. Малко се притеснявам, но ще видим как ще мине. Дойде момента, в който да звънна на Валентин и да се изложа на испански. И няма да ви лъжа, това за мен наистина е най-неприятната част от ученето на нов език, защото ме срам. Срам е да говоря, срам е да не объркам нещо, срам е да не кажа някаква дума, която не съществува. Много ме е срам от произношението ми и от 1000 други неща. И въпреки, че осъзнавам, че всички тези мисли са само единствено в моята глава, пак ме спират да говоря и да се опитвам, защото просто си казвам накрая, добре, защо просто не говоря английски? Знам английски, ще се разберем, няма смисъл да се опитвам, защото не мога. Но нещо, което доста ми помага да се справям с тези мисли, е първо си спомням аз как съм била като дете или просто наблюдавам децата, защото те не са обременени с хорското мнение. На тях не им пука, ако направят нещо, какво Гошо или Пешо ще си каже и така нататък. Това просто не съществува. И се замислям, защо аз трябва да се обременявам с тези мисли? Какво някой друг би си помислил за мен, ако ме види как се опитвам? Това е най-милното нещо. По този начин някак си осъзнавам, че това са мисли, които само ми вредят. И единствено нещо, което мога да направя, просто да забележа, че са там. Да, добре, срам ме и всички тези емоции. Но въпреки това ще го направя. Защото това е единствения начин да постигна нещо. Е да правя грешки. Другото нещо, което правя е го превръщам в един тип игра. Преди да говоря, просто си казвам, добре, колко много грешки мога да направя сега. Колкото повече, толкова по-добре. И просто си мисля, добре, сега какво ще е нещо, за което ще се смеем, каква ще е следващата глупост, която ще кажа и няма да има абсолютно никакъв смисъл. И това ме кара някакси да се радвам на тези неща и просто да нямам търпение, да направя някаква грешка, от която да се науча и да е нещо, за което просто ще се забавляваме. И да е нещо, което след 5 месеца, като някой ме пита, ти как научи испански толкова добре, аз да му казвам, да, знаеш ли, в началото казвах ето тези неща, в началото си мислех това и това. Така че всичко е част от процеса. И колкото и понякога да е трудно да преодолеете себе си, просто трябва да го направите. Единствено нещо, което човек може да направи в тази ситуация е да действа. Не просто да се зарява в неговите мисли и да си остане там. Не, когато почнете да си мислите тези неща, просто си казвате, броите до 3 и почвате да говорите. Това е единственият вариант. Не знам. 2 cafés y 3 Red Bulls. Voy a morir. Bro, eso no es normal, ¿ok? Vas a morir en 100 años. En 100 años es demasiado, mucho más. En 20 años voy a morir. Y los hosts le gustan el chicos social, que hablan con mucha gente, sí. Voy a morir. No le gusta los tipos
haces Pero es que social. no quiero. Hasta que conocí a la hija de mi ex ecuatoriana y me dijo, probá este café. Y fue lo mejor que probé en mi vida. Y me volví completamente adicto a la cafeína. Your Y ex ella is to también blame me for metió en la everything. Monster. Sí, ella también me metió en la Monster. Oh, en la Red no, Bull, no, pero no. yo no tomaba. Pero, Yo no bro, tomaba. Monster y Red Bull son disgusting. ¿Cómo se llama disgusting? Asquerosas. ¿Qué? Asquerosas. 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 Aquerosas. O No, asqueros. asquerosas. Asquerosas, ok. Son asquerosas, ¿no? Sí. Asquerosa. Asquerosa. Pero no, a mí me gusta. No el sabor normal. Tipo, Red Bull sabor Red Bull, no. Tipo, me gusta la Red Bull sabor No, bro, but the fruta del things dragón. they put inside are asquerosas. Es allá. Te. No, sí. What? Le pregunté eso. Добре. Това не беше толкова зле. Нищо, че ме пита какво ще правя днес и аз казах чай. Но просто тези моменти... опитвам се да се забавлявам с тези моменти и някак си да премахна срама. Защото няма нищо срамно в това. Единствено нещо, което е забавно. И според мен абсолютно никой не трябва да го е срам да опита. Защото това е най-хубавото нещо. Да можеш да опиташ нещо и да не те е срам да изглеждаш като аматьор, защото никой не се е родил научен. И просто е забавно. Дори да кажа някоя глупост, дори да смеся немски и испански, пак е смешно. Така че, да, всичко е наред. Добре, това беше края на моята излагация, също така с това YouTube видео. Така че следващата седмица ще се опитам да уча колкото се може повече и да ви покажа по какъв начин намирам време след работа, учене и фитнес и всички тези неща, реално да седна и да науча нещо и да го правя по приятен начин. И надявам се следващата седмица в неделя пак, като си говоря с Валентин, да е доста по-добре. Но това е много готино, защото се радвам, че записвам това и мога да гледам от всеки разговор колко по-добре ще стават нещата и да се мотивирам с това. Така че това беше всичко от мен. Ако искате да почнете да учите какъвто и да е език, давайте. Просто почнете. Това е съвета, който мога да ви дам.